Няма страшно, бе. Това е една риба. Да, това не е фанчети. Айде, фани рибата и да я видиме. Айде бе да покажем на хората какво имаме. Какво сме фанали. Айде. Оп, готово. Дръж. Леле, дръж, бе. Дръж. Айде бе, тия да риба не го падат. Айде бе, иди пади толкова, обаче ме дразни, човек. Това не мога манги. Докторе, Доки. Ела бе ти така с две ръце я фани. Хубаво. Как да е фан, бе? Па те така. Като рибар. Бега бе, че това ще ми скача на главата. Абе, като рибарче, бе. Айде. Не забрави това да го А? Страме. Как че да е страх от една риба, бе? Страме. Айде. Адю. Айде. По? Не трябва да я стискам, а? Леко е, фани и стискаш бързо с двете ръце. Фанале? Така. Оф, миро, свечен.